това някои цигани понабият някои доктора. Никак пари какво да то не иска се. Имаше немате лекува. Ма няма такова нещо. Да въведе нов законов чарчето Калитко, това с големата глава. Нали ти казах преди време какво? Поне има голема главата на Борисов, трябва да го съди държавата, че като се е рождал по време на майка си. Едно време да смеех много да ги плювам, какъв е той? Той не е чел и Митко Палузов, половин книга прочел. Добре, това не е тема на нашия разговор в момента. Чупа крак на вилата, има вила в Ботевяска вулкан, карахме в Мърчанската болница. Да мен не ме страх, он не вика къде бе, няма нищо, никой няма нищо. Капач, вика, 4 месеца. Добре. Да те режем, ще ме режеш. Момчето е било в София, в Пирогов е карало стаж, като е завършил като студент. Оперираме колко може това, всичко на те да ми се вадат след време пиралните и желязото. И сега доктор Николайчо Велинов, на мое близко семейство с сина, е в Пирогов. И казахме баба на беда и да не ходя до самолета до Германия да ми вада железато от коляното, тук да ми ги извадят. Да. И отидох, прекараме през още двама доктори. Тя бележката е много хубава. Тя хуманната медицина в България е малко рекет. Малко щавена. И там така, то ме вкара